Не трябва да се притесняваме, задоволени сме с необходимите неща. Всичко най-хубаво в живота е безплатно, вечни души, като птици в небесата, не грижещи се за нищо, задоволени с всичко. Като децата, като Адам и Ева преди греха, получаваме всичко. Небе и рай, въздух, храна и вода безплатно. След греха унищожаваме всичко, неспирна война. Не губете ресурсите за строеж на градовете, кули, Вавилон. Злото общество срещу небесата, предсказано да се унищожи за един час. Освен ако не се откажем от греха и станеме деца, ние никога няма да влеземе в небесното царство. Не трябва да се притесняваме, защото сме задоволени с необходимите неща. Всичко най-хубаво в живота е безплатно. Вечни души, като птици в небесата, не грижещи се за нищо, задоволени с всичко. Подобно на децата, като Адам и Ева преди греха, получаваме всичко, небе и рай, въздух, храна и вода безплатно. След греха унищожаваме всичко, неспирна война. Освен ако не се откажем от грехове и станеме като деца, ние никога няма да влезем в небесното царство. Освен ако не се откажем от грехове и станеме като деца, ние никога няма да влезем в небесното царство.